Здравейте, приятели! Аз съм Дари Куин и днес съм насъбрала цели 14 стар дропа. Много се извинявам, че в последно време няма, но просто имам нов телефон и не ползвам този. Сега, нека да започваме. Сега изфармих целия Brawl Pass, вижте. Започвам с бонуса. Нещичко, но имаме много. Харч на Пени. Аз играя Пени, но не ме е много тази. Боже. Хай, дай. Този скин на Клод много съм аз. Добре, окей, елквитнал си го директно. Плащам. Това е Legendary Star дропа, добре се. Искам пак някой скинче. Давай. Дайте ми нещо хубаво, давайте супер сил. Не, нали двата пи Legendary Star дропа и нищо. И да, вече си изхарчих късметчето, вече нямам никакви стар дропчета, нали? Да. Почваме с другите. Ей, епик. Окей. Тъпа иконка. Добре, ще я сложа. Имаме легендари. Отдавна не съм го качвала и сега. Да. Прече, сериозно. Легендарен. Така че, довиждане, приятели. И очаквайте видео, което казвам всичко за мен. Довиждане.